Здравейте, приятели! Това място, предполагам, ви е познато. Задния двор на Лъчезар. В момента съм в Петрич. И защо съм в Петрич? Защото водихме разговори с спортния отдел на община Петрич, с директора на СУ Никола Вапцаров, СУ Никола Вапцаров, госпожа Попова, във връзка с това да работим по създаване на младежка школа в Петрич под ръководството на нашия приятел Лъчезар. И сега, като свършихме работа, идва време за шоу и ще играем на играта, кой пръв ще пропусне бутилката. Сега, защо бутилката? Това е моя заигравка, защото искам да имам някакъв шанс да дам отпор на този човек, който по принцип стреля по баркалки от кафе, кърфички, пръстенчета и така нататък. Сигурно пак ще му понатупаде, но така поне имам малко повече шанс с бутилка минерална вода. Така че дързайте, шоуто почва. Домакина дава възможност госта да започне. Първи изстрел ще правим с алибол, стъклопласт, 20 ливри, зелен. Да, 20. Браво. И два. Ето това е. Лъчва ти си. Попадение. Трябва да правим 4-5 тура. Браво. Поставяме се тук на чисто. И втори изстрел правим с същия дизайн като предишния, само че кафяв, 30 ливри. Бяха на дъжд. Знаеш как ще го правя? Стопово. Да. Спада, спада. Добре. О, ес! Лъчезари, ти си. Аз съм. Пама на хем, все пак съм аз. И сега правя трети изстрел с пак алибол, същия дизайн. Любимката ми 40-ка. Червен. Червен. Браво. Зачитаме ли го? Да. Ние пронизахме бутна. Да. Добре, спечелихме си още малко живот срещу Лъчезар. Става напрегнато. Да видим колко рунда ще станат. Иха! Добре. Аз не се съмнявам в него. Той учи от лечки за зъби, брат, че тук с някакви бутилчички. Ма така имам шанс, бе, човек. Ти сега по кърфици ли стреляме заедно? Ай, моля се. Този изстрел правим с абсолютния ми любимец. Поздрави, Питър, на Питър Богар, асирийския дизайн. Усичка, прекрасен, никакъв шок, никакъв кик. Много добро. Сега остави да го уча. Браво. Yes! Ига. Става се по-спорвано. Превъртяхме играта, сега почваме пак да ги въртим от начало. Пак 20 зелена. Аз съм си с моя корееца, 50 либров. Yes! Вътре ли? Вътре. Добре. Оцеляхме още един рунд. Много добре. Перфекция. Перфектен удар. Ние вече ги направихме колкото това? 6 рунд. 6, 7, не знам, загубихме бройката. И аз ли съм? Добре. Изи си. Изи. Игра! Абе,
Дава ми жега тук, байти Лъчо. Дава ми жега сериозно. Завъртаме на кафевия стъклопластов алибол за втори път. Една минута. Страшно. Добре, добре. Това е. Ники. Сега идва мой ред. Ще видим още колко зор мога ти дам. Иха! И аз пак се завъртях до любимица ми 40 либри. Това първи купих от Алибол като тест. По-късно дойдоха останалите. Така се трябва да нося очила. Но не нося очила. И отивам и гледам изненадан какво съм оцелил. Така, я да видим сега ще спечелим малко живот още в тази битка. Никакъв шанс. Просто на бутилката. Добре, зачитаме. Зачитаме, свалене. Да. Добре. Зачита се. Зачитаме ли го? Да, разбира се. Добре. Избута с... Добре, още малко живот срещу Байви Лъчезар. Как се забиват тия стрели? 9-ти рунд, бе, човек. Сега за трети път ще превърта. Това е вече... 20 ливра. Много бутилка. Аут. Много бутилка. Аут е това. Идвам аз в Петрич и му викам на Лъчо: братле, дай да отидем до магазина да вземем един стек минерална вода. Той бием вода, бе, човек. Викам, чакай, бием нещо друго на ум, бе, сега типа. И ето защо не стека. Защото иначе ще ми каже: дай стреляме по баркалки от кафе и... Яу! Това беше много добро. Направо и отсече главата. Показно. Байви Лъчо, какво прави? Той сега ще ми прави демонстрация да удря само капачките. Много добро. Сега ще вземе да ми комби канчето, удряйки само капачките. Така се отварям бутилките. Така се отварят бутилките в Петрич. Добре, сега пак опираме до 20. Така. Не. Лъче, честито. Благодаря ти за гостоприемството. Много готина игра. Успех. Пак да я остисках му малко. Аз предполагах, че ще остискам 2-3 пъти. Бива. Добре. Та така, приятели, много хубав град. Случихме на хубаво време. Не валя дъжд. Срещнахме с хубави хора. Стискайте палци. Скоро да имаме школа и клуб в Петрич. Сето този наш човек. До скоро. Чао. До скоро, приятели. Живи и здрави бъдете всички.